На дискотеката. Здравейте, мили гости, аз съм Фочо Турбото. Срещам във всички с любов. Заповядайте до вечера на най-история купон, на най-яхния. Значи, Иван Дата, оркестър на навигация, по нашите трябва да си има да стоя. Напълно да се разбих, да че не се бъде. Мани чула се фи Yeah.
Нека вас до ламазо, ламазо да.
Трети супермаркета, трети магазина, най-голямата магазинна верига в Регенсбург. А горе те не веле, баси не де, баса канаде, кена канаде, опа, опа, а де де, кен,
мина на коня. Еди мини на коня, не давай, еди мини на коня, не давай.